И здравейте хора, аз съм Диталър и днеска от 7.30 ще има стрим. Ще играем CSGO Left 4 Dead 2. Ще играем. И това съм. Може да играем CS6, ще видим. Тук. Вижте www.twitch.tv/dithorrorbg и ще дойдете на моя Twitch канал и ще може да гледате моя стрим. Може да ми донейтнете, ако искате да ми помогнете, може да ми донейтнете. Аз се радвам много. Се радвам много, не съм много, ще се радвам, че някой ми помага. Мерси за тези, които ме следят. Имам вече 12, които ме следват. Нали? Може да донетите нещо, 1 евро, примерно, ако искате. Те ще ми помогнете изключително много. И това е. Ела ти 7.30 на моя стрим. И чао.